Днешния прекрасен ден. Чето име е Черна черква. Също точно обаче името му е Черна черква. Трябва Черна черква те първа. Не зная, защото това е едно село, което аз никога не съм ходил. И днес ще отида за първи път. Отново минаваме по невероятния път към село Мандрица, който е изключително подходящ за велосипеди. Няма автомобили, се движат по пътя и да възпрепятстват нашето движение. Всичко е супер спокойно. Чуват се птички, най-различни. Преминава и сокол, и орели. Още 4 км и доколкото знаем, колкото знам, точно преди Мерин Бук трябва да има разклон за село Черна черква. Ето вече сме на пътя за Мерин Бук, който път започва да се стеснява, но интересно какъв ще бъде пътя за Черна черква. Днес определено е доста топличко. Първите летни дни започват да се усещат, въпреки че всъщност днес е 29 април. От 30 април и от 1 май започва лятото. И още месец остава да влезем в супер форма за плажа. Е, за някой месец, за някой два. Но сега видим как ще скочим това на горнище към Мерин Бук. И защо точно това село се казва Мерин Бук, сигурно има много мед там. Ще проверя, ще запитам местното население, ако има такова. Защо точно името му е Мерин Бук. В момента сме в типичната българска джунгла, която определено е доста красива. Ето ни в Мерин Бук. След като влезнем в Мерин Бук, още с влизането, тук що ми дадоха информация трима от жителите на селото, че трябва да завия по този път в ляво и разстоянието до Черна черква е на около 2 км и половина и както те казаха е само на нагорнище. Тук велосипедът, с който трябва да се движите, е именно байк. Вземете си като моя велосипед Аполон 29, т.е. спринт Аполон. И let's go! Байк.
черква минава и през... Уау! И през реката. Ей, я да видим как се справи нашия байк. Опа! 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 Доста добре се справя. Хоп! Продължаваме. Супер! Много яко. Хора, вземете си... Хора, просто вземете си байк. Много по-яко, отколкото тия тестолинейки, където ги карат по шосетата. Тук тестолинейка не може да влезе. Това са ние бегачи, като казват. Така че, продължаваме напред. Пътчето към село Черна черква е доста стръмно и в момента съм слезнал и бутам велосипеда. Не, че аз съм изморен, просто съжалявам велосипеда да не го травмирам. Честно казано, бих искал да го изкача това на корнище, обаче все пак това е техника и трябва да внимаваме с нея, за да може да ни кара по-дълго време. Аз обикновено пазя своите неща. Така че, нека има моето съжаление. И ето го село Черна черква. Видим колко къщи има. И аз съм объркал път, съм избрал по-трудния път. Ето колко по-лесен път има от тук. После се върна по него. Ето го селото. Разрушени къщи. Чувал съм, че тук е бил останал да живее само един човек. Да видим дали ще имаме късмета да го срещнем. Всъщност аз... Живее този човек най-вероятно някой от тези къщички. Долу. Опа! Има диви прасета. Кръхчо. Ето един посетил селото. Опа! И идва към мен. Хопа! Здравей, как си?